14 часа, 2 януари 2023 година, Морската градина, Бургас. Много кораби. Ей, гли колко кораби. Да, чак сега го забелязах, да? Да. Водата е приказно чиста, но 3 метра всичко песъчинките са, виждате. Морската гара. На морето сините вълни. Искаш ли да се включиш в клип? Или не? Казваш. На тебе говоря. Оператора и режисьора и всичко останало. Полупрофесионалист. Това е от нас. Всичко добро.